Здравейте, приятели, това ще е доста кратък влог. Просто водното конче се храни с щурец. Те също са хищници. Това е мъжкият, това е женската. За съжаление, Грин загина. Не знам дали съм ви казвала, може би не съм. Те са хищници. Също те могат да изкарате на минута под вода или две най-много. Аз знам доста също и за тях. Ма не очаквах па чак зимата да си имам. Мисля си, че лятото ще срещна повече, но то па зимата срещнах повече. Че лятото имаше, бяха доста по-задвижени. Те живеят едно лято, 6 години са като попови лъжички под водата. Чисто, ларвите са им чисто водни обитатели, те нямат крила, но са хищници пак. Това беше от мен, хора. Аз съм MantisBG. Само да ви кажа, че ще качам много нови видеа на моята богомолка орхидея, която е и там, не знам дали се вижда. Добре, хора, това беше от мен. Аз съм MantisBG и до нови срещи.